Здравейте! Днес се събудих с схванат врат. Предполагам, че на всеки един от вас ви се е случвало някога да спите накриво и след това да се движите като робот цял ден. Освен ако не отидете на масаж, за да ви го масажират или не намерите някой, който да ви го масажира. Изисква време, за да откриеш масажиста, да си запишеш час, може да минат часове, докато получиш облегчение. Точно за това днес ще ви демонстрирам уреда, който ми е за масаж и ще да ми отпусне тук врата. Слагам си термолосион. Термолосиона можете да го използвате. Виждате ли колко маничко се слага? Можете да го използвате и при когато ви боли глава. Ето тук мажете. Ако е отзаде, мажете отзаде. Ако имате синузит, просто изтича всичко. Ето тук се намазвате по синусите и изтича абсолютно всичко. Толкова е добър този термоосион, когато тук всичко ви е задръстено. Уникален е. В момента ще започва да ме загрява, но е хубаво да се вкара подкожно, заедно с... Аз го правя с масажора ми. Включвам го и с съвсем леки движения разнасям крема, който да може да влезе под кожата и да почне да се действа там, където му е мястото. И да отпусне всички тези сухожилия, които са се схванали през нощта. Можете да го използвате този уред заедно с други кремове, естествено, да си, примерно, когато имате целулит, в проблемните зони се втрива антицелулитен крем. Ултразвука прави така, че да се вкара подкожно и за това е толкова добър. Можете да го използвате с МСМ гела, който пък е охлаждащ и който е за след тренировки, примерно след натоварвания, когато имате физически. И вече съм готова, повкарала съм целия крем и започвам да си движа главата и няма да ходя като робот днес. Имам доста задачи, които да свърша и наистина ми е необходимо да бъда в кондиция. Точно този уред ми помага да бъда в кондиция и да мога да си свърша всички задължения. Безценен е. Който желае да разбере повече или да си поръча, просто да попълни формата, която съм оставила горе в описанието. И аз ще се свърша с нея.